malo zabavljanje na 2 sekunde. Аз му дадах 1080 high quality. Малко ще му е трудно така, май. Въобще му го дадам. С която само природата те дарява. Подари си глътка спокойствие. Пиринско. Не се е много болка на един от участниците и ще се наложи той да бъде откаран спешно в болница. Стичат в този момент. Това е за грязка. Покажете езиците. Весе, дигай главата. Благодаря ви. Весе, как се чувстваш? Да не изгориш, Бориза, че не е проста работа. Сурис екстра от Крина, няма драма. Урис екстра от Крина. Екстра е. То за щастие в кината от BTV Studios. Елизабет, Веселка и Маргарита влизат в люта битка за та седмичния имунитет от дуел. Предизвикателството пред тях са 7 изключително люти чушки, с които те трябва да се справят, ако не искат да застанат срещу Красимира на предстоящия елиминационен дуел в събота вечер. Започваме с класическата чушка шипка. Понеже все пак е доста голяма, ще ви дам 45 секунди да сдъвчите поне 3 пъти. Доставите само дръжката в чиниката и да я преглътвате. Готови ли сте? Ти си бомбон. 3, 2, 1, 45 секунди започва да тъкат. Първа чушка, много люта. А като си представиш, че това е едва началото, мадремия. 20 секунди минаха. Дъвчете, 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 момичета. 45 секунди. Сега ще претръгнете света. В този момент. Претръгваш? Това е за грязка. Покажете езиците. Весе, дигай главата. Благодаря ви. Весе, как се чувстваш? Благодаря. Милата. Весе. Весе, ти се разплака, миличка. Аз си само на първата чушка. Ако смяташ, че не е толкова важно... Ще мине, сега ще изтръпна сега. Ще изтръпна сега. Какво ще посъветвате, Веселка? Да държи. Веси, дръж фронта, няма се отказваш. Следва чушка сорт халапеньо. Моля, вземете чушката сорт халапеньо в ръка. Понеже е с големината на предишната чушка... По-голяма е. По-голяма е. Права си, ще ви дам една минута. Една минута започва да чест сега. Аз съм много мотивирана да се пробвам за този имунитет, защото е важен, защото политам, ако не го взема. Бети, искам да видя дръжката. Готово, остави я. Маги има още малко. Весето има още малко. Браво, Весе! Браво, Весе! Няма страшно, моите обичи! Не мисли за болката! Няма болка! За болката. Остават 15 секунди. Бети, благодаря, готово. Маги, благодаря, готово. Весе, език да вида. Благодаря. Спирам времето, защото се справихте. 8 секунди се справихте преди времето да изтече. Аплодисменти за трите огнени момичета. Браво, Весе. Виждам Веси и Бети като сериозна конкуренция, защото ние имаме някакви пукани люти чушки, които се правят и те ядат. Така че ми е много трудно. Сега отиваме към чушка с екзотичното име Ахи Лемън. Тази чушка Ахи Лемън се класира в топ 5 на целият и сега имате 30 секунди, които започват да текат в този момент. Дори да Лемън няма отказване, просто искам това да ми е... Искам да започна с победите. Чао! Чао!
Весе, ти нещо като... Според мен Весто се надруса. Весто почва да изтава все по-приятно и по-приятно. Чушка номер 4 се казва български морков. Тя е оранжева, прилича на морков, но не е морков. Уважаеми деца, това не е морков. Приближете, ще имате 45 секунди. 45 секунди започват да текат сега. Весе, защо трепедеш? Весе, езика. Весе, дай да езика. Внимай очите. Много внимайте, наистина, да не си пипате очите, наистина. Моля, чуйте ме. Става вече много интересно. Щитът на SDI, който ще ви предпази от излизане на арената, минава през люта надпревара с вкусовите ви рецептори и чувствителността на стомаха. Брозовият медалист по лютост, хабанеро, е родом от Мексико. И уточнението е, че има плодов вкус. Обаче това никак не трябва да ви подвежда. Имате 30 секунди. 3, 2, 1, старт! 1, 2. Не си пипай очите, маги! Сълзите са си инстинкт. Аз не плаках от мъка или от тъга. Просто се разплаках от люто. Но наистина беше много некомфортно. Много се подух. Но за цената на имунитета ще преживея този дискомфорт още малко. Браво, Еси! Браво! Браво, Еси! Има ли разлика между тази и предишната? Малко. Тази полета ли беше? Малко. А ви си тръгна с фалстарт. Да, да, да. Тази чушка, която сега ще яде... Тази чушка, която сега ще яде, ти идва от Индия. Тази чушка и следващата чушка се използват във военната промишленост. Една минута започва да тече сега. Айде, месе! Браво, момичета! Браво, момичета са те, са страшни! Мале! Зора, по-време от дуел. Докато ги дъвчех, само се молех по-бързо да дойде финала, да свършим чушките. И Иван по-малко да говори, защото ме обясняваше още повече. Остата ме гореше. Две от трите дами вече плачат. За мен имаше два избора. Или въобще да не участвам, защото не ям люто. Или да изявам всичко до край. Готови ли сте за последната и най-люта чушка? Тази чушка е с американски происход. Каза се Каролина Рипър. Всъщност аз винаги съм вярвала, че съм много твърд характер и съм много инатлива и упорита. И не ме плаша нищо. Но открих, че и тях не ги плаши. Конкуренцията е голяма. 3, 2, 1, старт! Там взе раздръжката. Браво, бе! Чидър. Браво, бе! Готова съм! Браво, бе! Още малко остана на пети. Дай пет. Сега даваме известно време да видим някой от вас дали няма се предаде на самия финал. Чрез повръщане, пиене или нещо такова. Давам 15 секунди, в които трябва да устискате. И ако устискате, това ще означава, че и трите показвате невероятен характер и отивате на дуспи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15! Че може да пиете, брат. Аз моите възможности никога не ги подлагам под съмнение. Винаги вярвам, че мога. Просто се старая да мобилизирам цялата си воля и вяра. Ако ме върнат за дуспи и трябва да ям отново чушки, ще тупа и ще ям. Това е. Ще съм тук още една седмица. Тази година обаче винаги, когато се стигне до равенство в битките за имунитет от дуел, претендентите стрелят с лък. Така ще бъде и сега. Всяко от вас ще има три изстрела по собствена мишена.
След като и трите изстрела на всяко от вас бъдат направени, ние ще сумираме резултата. Ако има едноличен победител, то тази от вас, която е едноличен победител, печели имунитета от дуел. Не съм уверена изобщо. Ще внимавам с мерника и ще разчитам да имам поне едно-две попадения, а пък другите да нямат. Уважаеми зрители, теглихме жреби и по жребия се падна Бети да е първа, Маги да е втора и Весето да бъде трета. Сега ще имаш 30 секунди да стреляш. 30-те ти секунди започва да текат сега. Стрелата да е права. Дали над жълтото? Аре, стреляй! Пускай! Аз съм стреляла един единствен път с традиционен британски лък в Нотингъм и до там. След първи изстрел Бети има 0. Маги, 30-те ти секунди започват да текат сега. Свали надолу. Върха надолу. Такова нещо не съм фашила през живота си. Дори не съм и докосвала. Всички викаха, крещяха нагоре, надолу, надолу, нагоре. Остават 10 секунди. Нека шанс. Това е много аут. Града. Весе, вземи стрелата. Обърни лъка на обратно. Лъка. Тя ще много пъти, бе. Много е голяма, бе. С тетивата към тебе. Се? Ай сега, още един път го завърти. А, така. Сега ще ги убие, бе. Не мога фане лъка, обаче ще кара жилтото 100%. Даже не знам как се държи. Докато Веси се бори с лъка, искам да направя едно обобщение. 0 за Бети, 0 за Маги. Веси, лъка надолу, бе. Свали. Ай, ай, стрелата свали, бе. Лявата ръка надолу. Лявата ръка. Стреляй. Абе, стрелата свали, бе. 10 секунди остават. Надолу лявата ръка. Стреляй. Що ми казвате? Ще го направя по-добре. Веси наистина може всичко, аз съм го казала и преди, тя се справи перфектно. Оттам ви изглежда, че са 5 точки. Истината обаче, че са 10. Защото правилото на пристрелбата е, че ако са засегнати две зони, се взимат точките от по-голямата зона. С лъкът бях игнорирала тотално съветите на публиката, защото в реалния живот, когато слушам някого, винаги правя грешка. Затова слушам само себе си. 30 секунди за втори изстрел на Бети. Започва да текат сега. Добре те стрелат. Браво! Има ли точен? Браво! Има точен изстрел. Е, това са официални 5 точки за браво, Бети. Браво, Бети. Чакай, Маги, може да нека мен тоя лък? 30 секунди за втори изстрел на Маги, започва да текат сега. Дърпай още, още назад. Айде. Пускай. Браво! Това от тук се вижда, че май са 10 точки. Отивам да проверя. Не, 5 са. А, не. Леле, майчица. 5 са. Да. 5 ли са? 5 см, разбираш ли? Бети стреля два пъти, има 5 точки. Маги стреля два пъти, има 5 точки. Хам, долу, долу трябваше малко по-нагоре. Да. Щяха да са 10. Весето е стреляла само веднъж, има 10 точки. Весе 30 секунди за втори изстрел. Започва да текат сега. Малко надолу. Малко надолу. Малко. Добре си, добре си. Ей. Добре си, не дей. Опувай. Какво прави това момиче, хора? Какво прави това момиче? След втория изстрел, Весето има 25 точки, защото прониза 15-ката по-великолепен начин. Браво, Веси! Бети, малко надолу, да, за да може да мине водещия, извинявай. Все пак имаме да водим ферма 6, ферма 7 и така нататък. Бети, сега ще стреляш за трети път. Да. Трябва да оцелиш много точно, ако искаш да се върнеш в битката. Това в момента виждам черния ринг. Много говориш, Бети. Да упъвам ли още? Добре си. Черния ринг,
цела. 15 секунди минаха. Тук добре ли съм? Добре си. Браво! Много добър изстрел! Много добър изстрел! За съжаление, обаче... Има някакъв шанс още. Не, нямам шанс. Сега казвам, че няма да бъде достатъчен. Шет. Има червена зона. Това са 15 точки. Има и 5 точки от предишния си изстрел. И това прави общо 20. Тоест, ти в този момент, за съжаление, отпадаш от битката за имунитет. Защото веселка за теб е недостижима с нейните до момента направи 25 точки. И то ще преди да стрелява за трети път. Аз ще си оправя багажа и към къщичката на дуелистите. Марги, пускам времето! Маги, надолу. Маги, надолу още малко трябва. Стойката ни е добра. Майка. Това е много аут и искам да ви кажа, че в този момент, още преди трети изстрел, имаме победител! Ще стреляш ли трети път? Добре, вече ще стреля трети път за публиката, дами и господа! Още малко! Ай, свали надолу! Още малко ръката! По този начин показва, че няма нищо случайно в нейните изстрели. Чакай, бе! При мен идваш, бе, брат! Изключителен резултат! 2 15-ки, които правят 30 и една десятка с общ спор от 40 точки! Веселка постига своята първа победа за имунитет, откакто е във фермата! Скъса класа, ма видя ли? Поздравявам те, няма нищо случайно. За победата ми не съм щастлива. На седмото небе съм. Това ми е първата победа и аз съм. Имаме достоен и заслужил победител и носител на щитът на SDI за тази седмица. И това е... Въпреки тази малка победа, тя ми дава огромно самочувствие. Съжалявам, че съм се застрашена. Мисля, че Красимира те първо ще решава аз или Бети да извика като втори дуалист. Краси е респектирана от Маги, а не от мене или Веси. Защо мислиш Маги, викаш? Защо ми е по-лесно. Как си решиш ти да, малко? За какво да ти е полюс с Маги? Ми така мисля, че ме е. Защо? Мисля, бе, ти ме изнервява човек. С кое? Много ме натоварва. С кое? С това как седи на сцената и как говори глупости. Трябва да я слушам. Нищо не се знае на голямата арена какво ще стане. Аз не съм с мисленето. Тръгвам си в събота. Аз съм с мисленето, отивам и ще дам всичко от себе си. Нищо бе да си мисли, че съм се филмирала древе ми. Честно ти кажа, предпочитам Бети да си тръгна. 100 пъти повече. И? Защото за мен Бети не заслужава да спечели фермата. Вещите страсти от караниците днес и битката за имунитет могат да бъдат угасени по приятен начин. Технолог от голяма компания за производство на бира влиза във фермата за съясни на участниците как да си приготвят хмеловата напитка, което е част и от седмичните им задачи. Здрасти, здрасти. Методи съм аз и съм производствен директор на Шуменско пиво. Здрасти, аз съм най-голямата ви фенка. Днес ще ви покажем как да направите бира в фермерски условия. Окей. Браво. Няма търпение. Преди да започнем да правим каквато и да било бира, ние трябва да знаем какво търсим като крайен резултат. Затова ще започнем с една лека дегустация. Искам да опитате... На здраве. Тъй като ние дегустираме всяка вечер, да. Това е част на нашия процес. Добре. Нещото, което трябва да усетите в едно пиво, е това то да бъде балансирано, да не... Да няма нотките на сладост, да няма нотките на горчивина, които да превъзхождат останалите. Нещата, които се използват, когато се прави пиво, това са малц, хмел, пивоварни дрожди и вода. Когато започваме да приготвяме пивото,
първото нещо, което трябва да направите, е да смелите малца. След което ще сложите малца в апарата, където ще се извърши един процес на разграждане на неговите високомолекулни захари или големите захари, на ниски молекулни захари или малки захари. След което ще сварим пивната маса. Хмела се добавя само на висока температура, за да можем да извлечем тези стъвки, които правят бирата толкова ароматна и горчива. На първ поглед изглежда лесно като някакъв процес, който трябва да следваш определени стъпки, но както винаги, започвайки нещо такова, най-вероятно ще срещнем трудности. След което почва процеса на ферментация, тук ще взимате проби всеки ден и ще мерите екстракта с екстрактомера. Но най-готово ще бъде да си отвориш една своя сбира, която си направил студена от хладилника. Мисля, че това ще е най-голямата награда. Когато приключи ферментацията, вие това ще го видите. Не е толкова сложно, ще видиш. Следователен на процеса. Да. Когато приключи, просто ще вземем бутилките, ще ги изварите. След което ги пълним, слагаме по едно захарче вътре, затваряме и ги оставяме за 3 дни. В самата бутилка едно захарче? Да, за да можем да я газираме. Има и други методи, но в нашите условия това ще е най-лесно. Първо после захарта или първо захарта и после? Няма значение. Няма значение. Това е една от най-приятните задачи и нямаме търпение да я свършим, за да я опитаме. Аз съм се родила с чест на 100 години Шуменско, така че няма да ме загубите като консуматор. Може да ми е трудно с производството, но... Не, ще видиш, че не е чак толкова трудно. И съм сигурен, че това няма да ви е последната бира, която правите. Благодаря ви много за вниманието и се надявам да се справите перфектно. Вчера, в атрактивна битка между мъжете настоящи фермери и гостите от предишните сезони на фермата, Краси Митака и Станислав спечелиха за жените разкрасителни процедури. След месеци без козметик, фризьор и маникюрист, дамите ще бъдат преобразени за няколко часа от първокласни специалисти по въпросите на красотата. Какво можете да направите? Ми можем да... Или да я начупим малко повече, или да я изправим. Аз се нося само единствено вързана. Да. Може ли да направиш някакво много дебела ушна линия? Какъв много тежък грим. А тук какво си направила? И тук. Сряда се трябва. Не съм нати с тези неща, гримове, прически, маникюри. Винаги мънкам, скучна ми, но крайния ефект ми харесва много. Обикновено съм доволна, ако намеря време да си измия източна косата два пъти в седмицата. Не, не боли спокойно, това е претръпнала вече. Какво съм направила? Цапна ли си с единицата? Щук? Ревали? Не. Въобще не ме интересува какво става лятна кухнина, толкова съм жаден, само това ме вълнува и съм гладен. И единствено се чуваше гласа на Маги. Маги, как не се измори? Днеска ще съм красива. Днеска давам утре. И утре. И утре. Спирам да работя вече, въобще не ме интересува, ще съм принцеса от тук до финала. Да, ама ние сте фалехме по едно око. И да, ние наблюдавахме фризьорките дали се справя добре с работата, да не ни огрозат момичета. Косата ми е много нацъфтяла, защото сме тук вече доста време, така че ми цъфти. Ногтите са ми катастрофа, защото миналата седмица трябваше да изчепкаме 150 кг грозде, за да сложим вино. И са се отсветили от вътрешната страна и да, това няма ми дизастър. Сигурно никога не си ги виждала така. Не. Още не бях в резани момичета и чувам, ти си говорят вътре. Една твика, майко, вика, аз съм се подготвила, вика, четка, не съм си донесла, вика, тези тия ногти са става кал. Вика, аз такива на едно, че не съм работила. Че е стръпна горката, да. Щом се справиха с моите ногти, значи ще се справят и с твоите ръце, които бяха по-кръвтителни. Настановление е плътно да нещо ни сгладат на екова риза. Нещо ни направят. О, има мъже там. Е, Краси, не е готин. А ясно. Помня, бат, как се наточили. Не съм виждал. Не си видял още? Не. Майката, че ти се разтръпят краката. Не. По нас е... И лицето си е най-хубаво. Да, бе, тя и очи, тя от жените е най-красива. Да. Мили дами, мисля, че ще изкажа мнение на всички тук присъстващи, че сме впечатлени от вълшебствата, които създадохте за нас. Не знам как не се измориха говорят. Това за магия е рай, магия не е спрела. Магия не е спрела. Магия в момента на 2 милиона и 800 хиляди думи. Да.
не сме изглеждали в по-добра форма. Последните два месеца. Златни ръце имате. Благодаря ви за насладата, която доставихте на нас, а пък и насладата, която ще изпитат момчетата ни, когато ни видят. Саня, да ни забележиш. Огромно благодаря за насладата, която ти ми доставихте. Супер яко беше. Гледай го. Знаех си. Много ме е яко, чувствам се красива, но ще мога да спитна с грима. Особено по очите. Люци ми. По-красива няма. После я връщаме обратно. Продължава след рекламите по BTV. Тулуза Олимпик Марсилия. Неделя 22 часа. Пряко по ринг. Опитайте новия Синолан Форте за чисти синуси. Той съчетава силата на антрографис и още 4 билкови екстракта. Синолан Форте се грижи за функцията на горните дихателни пътища и помага да дишаме спокойно. За чисти синуси Синолан Форте. От Валмарк. Открийте силата на маслата. Гарниер олия дълготрайна боя за коса, обогатена с 60% масла без амоняк. Силата на маслата спомага боята да достигне до сърцевината на косама и разкрива изразителен цвят. Съвършено покрива белите коси. Силата на маслата за изразителен цвят. Олия от Гарниер естествено. Този месец на специални препоръчителни цени. Здрасти, мама. Най-хубавият подарък за празника си ти. Сега в Била. Вземи бомбониера Линд Линдор 200 грама само 7,29. Била. Не е лесно да си гума през зимата. Всичко се опитва да те изпарзаля. А ти трябва да знаеш кога да спреш. Гумите са наша отговорност. А сега 4 зимни гуми Hankook 195 на 65 на 15 плюс включен сервизен пакет зима са на специална цена от 332 лева. Специална оферта и при покупка на 4 зимни гуми Hankook във всички останали размери до 24 ноември. Примекс. Стабилни на пътя. Верея пак е на точки. Пиеш мляко? Трупаш точки. Хапваш кисело мляко? Трупаш точки. И от Верея чудно? Трупаш точки. Можеш да отвоиш натрупаните точки с червения символ на опаковките Верея чудно и да спечелиш награди. Виж повече на verea.bg. Вземи A1 Explore TV. Новата интерактивна телевизия. Знаете ли рецептите за неустоима коса? Новата Showma Nature Moments Hair Smoothie. За подхранена и подсилена коса. Нахрани косата си. Новата Showma Hair Smoothie. Шварцкопф. Фантастично! Имам нещо вкусно за вас в хладилника. Колко хубаво! Обзалагам се, че имаш нещо вкусно и за тях. Права си, имам нещо неустоимо, перфектно, както за деца, така и за майки. Киндер Пингуи. Вкусно лакомство с хрупкав шоколад и млечен пълнеж. Мама знае най-добре.
При болки в гърлото изберете нещо ново. Ангал. Ангал атакува болката още от втората минута. И с дълготрайно действие до 7 часа. Унищожава причинителите на инфекция. Не позволявайте на болката да ви хване за гърлото. Кажи Ангал. Лекарствени продукти за възрастни деца над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Да, отлично знаем какво означава по-голямо и повече. Ела от понеделник на XXL седмица в Лидъл и вземи пирени пръчици за 6,69. Бяло саламурено краве сирене за 6,99. И кашкавал от краве мляко за 13,49. XXL седмица в Лидъл. Заслужава си. Вече знаеш защо. Тулуза Олимпик Марсилия. Неделя, 22 часа. Пряко по ринг. Жените във фермата получиха най-добрия си подарък. На крака при тях пристигнаха гримьорки, фризьорки и маникюристки. И лятната кухня се превърна в салон за красота. През това време мъжете решава да уплътнят времето без жени по възможно най-удачния за тях начин. Тотални матки, разбирате, седиме, пием, вместо пиеме ракия, биеме по пивори от един час. Има ли материал да сковеме едно нещо? Ще ми помогне ли някой? Да, е сайво. Една игра да сковеме. Сега това трябва да го сковете е така. Е така. С два пирона. Сега ще виж копър. Това е играта жадния фермер. Сега ще виж какъв смях ще падне. Ще се побъркате всички. Новото ни съоръжение Жадния фермер е изобретение на Господа. Много е грено. Това съоръжение определено е доста забавно и интересна игра, която може да се практикува и от жени, и от мъже. И изцяло се нуждае от координация и от усещане на пространство. Нещо ме лази за духото. Нещо ме вази за духото, хопеле! А! Няма нищо, бе. А, отзад косата! А, ето! Няма никой. Глебе, в чаша са му сипали реки, бе. И глед. Като трансформа са. Глед, какво е яко, да хоме на това? Ай, да хоме на игра, да се полудявам. Може по-то? Момчетата просто пак намериха начин да се състезават, да искат да покажат кой е по-понай, да си почешат пак егото. Е, за трябва да кулнаха. Рано още. Наведи се още назад. И за да го влезе комо хаостата. Още. Е, това е позата, брат. Виж като риба на сухо е. Виж кога по... Абе, дай се жоро, кой други? Много трябва броне. Айде, елата да ви видя. Нека се забавляват, но ако утре ги видя така, тежко им горко им топиян фермер, ще ги залупа по главите, защото задачите не са свършени. Като кохошто дупа я пуснат, погледна. Ой, се едно. Всичко е това. Сега го захапи. Сипай. Да, веди. Двете ръце навътре и завърти, брат. Не, китките, така. Добре. Дясно, така. И двете, така, навътре. Сега да искаш да чупеш пръчка. Не да го въртиш. Китките е така, ето. За да може да дигнеш. Видиш? Давай, това вече кула техника. Лука се сипа. Копалям с*** алкохолика. Мръсен доле! Ей! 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 Ей
повече от Фиола. Е, нема! Е, нема! Признаваме те! Не, епа е, епа е! След процедури и игри всички се събират около масата за вечеря. Жените са изцяло променени, а някои мъже се объркват в опитите си за комплименти. Скъпта не мога си. Що? Да, сега, че никой не е върне. Това би се изкара. Какво очаквате от мен, бе, хората? Съм някаква с духа на бабичка. Не, никой не очаква. Абе, защо така са написали всички девойки, бе? Хем си супер хубави, хем не... Не, просто прозвуча странно. Съм била с трита лимонка, това визия съм извадила. Аз правя комплименти, ми се отговарям. Ти какво очакваш да съм някаква дърта бабичка с духа? Ами не, смисъл... Не, просто ждеш много добре. Да, благодаря. Не, по друг начин го казвам, но няма значение. Какво казах? Каза, че си с трита лимонка и че изглеждаш много добре. Не, каква визия извади. Добре, извинявай. Влезе по другите. Нямах това предвид. Ще си извадила хубава визия. Да, все едно не мога да извада такава. И си очуден, че съм успяла. Просто правейки комплименти, по някакъв начин, макар да се замислям, че никой не очаква от мен, че мога да изглеждам добре или просто някакво много странно. Просто ти по принцип изглеждаш. Е, това беше комплимент, благодаря. Каква мацка? Чакай, не ми харесва. Ще ви взема номера. Краси? Краси? Краса ми. Що бе, какво ми е? Не, твоето облеко. Не, нали? Я ли малко по-натам? Бърю, я съм до писа. Е, така отпълнеш си по-добре. Абе, я съм ми, бе. Защо си? Я съм искрен, показаха вече. Не, не, но то облеко. Не, не. Дайте ме към чуга. Знам, че днеска не беше дина да ѝ го кажа. Може би утре трябваше да ѝ го кажа. В лятната кухня започва да мирише на нов скандал между жените и мъжете. И преди това да се случи, господа измисля поредната си игра, с която този път да сближи двата пола във фермата. Това нещо трябва да стигне до последния човек. Предаваме си я, без да се целуваме, предаваме си я последния начин. Предавай, ако падне някъде... Охо! Заиграхте се! Не предаш, ма целуваш болстата, а? Ще те разпукам. И сега, и после я връщам обратно. Така. Аз не схвана как се прави просто. Това е сега първо ниво, защото той е по-меко. Картончето е по-трудно е. Имайте предвид, че ако падне някъде, става страшно, защото може да се случи. От това още по-гадно. Ако падне... Давай. Сега ще не го почва, от него почва. Това защо винаги прави такъв поглед, каквото и да прави. Ти спри да смучиш като тя. Те не знаят хората, че ти си от самото. Засмучи. Айде от тебе сега. Засмучи. Изкари се. Чакай.
Ей, кетчуп, трябва да ти прескочи! Пусни бе! Ама не бе, аз го бе закрепил бе! И докато фермерите се забавляват в лятната кухня, на метри от тях в обора, странен индианец се опитва да открадне една от козите им. Гледам през прозореца, минава някакъв с някакъв памперс и с една коза. И оттам тича надолу. Като индианец побегнахме половината, стигнахме до беше Гечо. Този човек ме изумява всеки секунда. Гечо, Гечо, като индианец с козата, бе! Гечо, гол, бе! Гечо, гол по една кърпа и вози козата, бе! Гечо, гол по една кърпа, само на това изкара една коза. Хора, задръжте детското в себе си, защото няма по-красиво нещо от това да видиш как един човек на възраст е още като малко детенце. Невероятно е. Беше супер забавно и сладко. Човек, няма да повяраш какво видях. Фарахме един такъв комшия. Стани, айде, отвори очи. Иска да каже, че има гастрит и по принцип, като яде кози, му се оправя корема. Искам да кажа, че откакто Митака, Гого и аборигена Гечо. И аборигена Гечо, който ми беше и краткото са във фермата, си прекараме най-якто време. Да, радвам се, че запознахме и се дразна, че толкова много време сме заедно тук. И фермата е работа, брат. Значи ние сме тука, за първ път спите тука и аз ви чувствам се едно 102 месеца тука, видиш? Това никъде го няма, разбираш? Мисля, това в реалния живот, че вие ми се поговорим нещо, обаче не мога да ни спути така, както ни спутява това тука, брат. На фона на веселбата в лятната кухня, Красимира в един момент губи настроението си. Тя привиква възлюбения си Димитър Калайджиев, обезпокоена от липсата му на внимание към нея в последните дни, откакто тя е ратай и спи в опора. По стар мъжки тертип обаче, бизнесменът контратакува, прехвърляйки топката в нейното поле. И това води до по-сериозен разговор в двора. Нещо си дръжи сме толкова стояло? Не съм. Цял ден ти правя цигари, носи вода, кафе. Усмихвам ти се, целувам те по бузата, гушкам те всеки път, като ми е покрита. Защо лъжи? Защото последните 3 часа си ужасна. И сега в момента, след като аз се оплаках, реши да се разходя. То колема, примерно да кажеш, аз се разходя, защото съм тази от сега. Еми да, аз това ти казвам. След като аз тръгнах улича, не ми върши. Едно сега ще видиш утре студена. Е, преди да е ова, не ми ми причина от конечно. Мога ти почина. Да се втима. Мотивай си. Чум си. Избрах си дори истина. Така каза стинката. Трябва почва да правиш избори от теб, а не от студинката.
винаги почва също с себе си, присъединява, си мисля, че не знаеш какво искаш, много добре знаеш, в горите винаги са вътре в теб. Е, в случайно. И аз със себе си научих доста. И се радвам, че ти срещнах и не радиш днес. И аз съм. Ние с тебе имаме някакви отношения, които сами сме ограничили, защото са такива в трезвостта и такава е играта и много добре го съзнаваме. Това утре мога да е тотално различно. Mm-hmm. И сигурно ще сега го виждам. Глупости. От една рата и всичко се промени. Глупости. Камо ли да не се виждаме изобщо? Глупости. Така че... Нека да се порадваме една друга, като сме тук. Първо, ние няма как да се отдалечим, докато сме тук. Аз не говоря за тук, аз говоря за навън. Аз навънка ще искам да те виждам, защото съм свикнала да виждам и ще ми липсваш и... Ще е известно време. Може. Може и да си прав, може и да не ти. И преди лягане Станислав решава да си запази за спомен от фермата автографи на останалите върху тениската му, с която победи на първия си дуел. Докато гост фермерите се разписват върху нея, Сами и Красимир избистрят друга идея за вечерта. Двамата са твърдо решени да отмъстят за мамбите на гостите от предишната нощ. Да, вземам по една кокошка, брат. Сега? Да. Ай се направо да влезем с кокошката и ги пусна в стаята нещо. Просто влезам да ги пусвам, все едно, че нещо не става. С нощи, както бе видяхте, аз пострадах. Погавриха се с мен, намазаха се с паса зъби и днес ми така ми се закани, че ще ми направи интересно. Също ще ме намажа с паса зъби, да ще ми направим мамба. В момента, който си лягах на обяд, леко да дремна, видях как Митко, Станислав, гол го влиза през задата и казаха: е, той е буден. Аз съм решил, братле, ще му извада дрехите от сака, ще сложа или камъни, или дървето, само ще сложа една тениска, да се вижда. Другия вариант е, много мислих, една кокошка, братле. Как то заспал, леко, разбираш, ти представяш, ще се буши пред тебе така една кокошка. Ще се бъде с царевице и с фораж. Нещо мога да измислим, да. Стой. Случваш. Въпросът е, че кокошката да не скутка от яка нещо. Нещо измислим, трябва нещо да направим. Тя ще заспава тази кокошка. Кокошка заспава. Ти представиш, и яйце да се си. Те тук старите кучета се правят на хитрия, ама са на наша територия. От стар сезон, аз съм правил това, съм правил това. Ела ти тук си на моите, нещо изгу стана въпрос. Так, имаме един подарък за тебе, брат. Компе, бе. Чакай да се снимам, стой! Искам да ти кажа, че тук са единствените двама, които сме спали с кокошката тук. Не искаме ти да спиш. Не искаме ти да спиш. Викат, значи вече и аз пак с кокошка от фермата. Ами да снимаш сега, къща вече. Избрали сме те най-скъсаната, не? Най-голямата разговорете. Най-голямата разговорете. Сложи я при тебе, може да е студено. Ако... Не, не, ти, ти... Това ще е за тебе, брат. Ти не знаеш какво те чака тя през нощта. Гечо? Гечо? Супер!
продължава след рекламите по BTV. Една година войн за 3,33 на месец. Поканиш гости, вземеш Карловска луканка, парежеш и режеш и режеш и режеш и режеш и режеш. Нарежи 40 грама повече на същата цена. Карловска луканка от Бонжиш. Муконазал Натурал Троен Ефект. Хипертоничен разтвор в съчетание с натурални етерични масла. Отпушвано са за 3 минути по естествен начин. Спомага за отстраняването на бактерии и вируси и намалява риска от осложнения при настинка. Муконазал Натурал Троен Ефект. Естествено отпушвано са. 5, 4, 3, 2. Химикална формула Ангал спрей атакува болката в гърлото още от втората минута. Лекува възпалението и инфекцията. Ангал е подходящ за деца. Ангал е без антибиотици, без изкуствени отцветители. Лекарство за възрастни деца на 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Опитай новия Милка Стробери чизкейк. Изпълнен с това, което обичаш. Болка. Ако ти е писнало от болката, сега има кетонал. Кетонал се резорбира веднага, за да облегчи болката и възпалението. Кетонал. Живей без болка. Лекарствен продукт за възрастни. Преди употреба прочетете листовката. Let me tell you a story. This is the story of brave Scottish men. Men driven by the courage to discover and to go beyond what's possible. This could be your story. Welcome to the Order of the Braveheart. Braveheart. Scotch Whiskey. Диария Imodium Instant. Той се разтваря мигновено върху езика, без прием на вода, за бързо и ефективно облегчение в движение. Imodium Instant. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни и деца над 6 години. Съдържа лупарамидов хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката. Открий магията на Коледа. Събери вълшебните свички Ко-ле-да от промокапачките на Кока-Кола, Фанта или Спрайт и вземи една от трите колекционерски кутии. Сбъдни Коледа. Новост. Мицеларна вода за уста Лъкавут. Иновативна мицеларна технология от Германия. Мицелите улавят и отстраняват замърсените частички. Лъкавут мицеларна вода предпазва от кариес. Редуцира плаката. Запазва естествената белота и гладкост на зъбите. Търсете мицеларни води за уста Лъкавут. Мултиефект, избелваща, антиплака и сензитив. Диклак Макс Гел е мой партньор в битката с болката при артроза и ревматизъм. Диклак Макс Гел съдържа не един, не два, а 5% диклофенак. Максимална концентрация при болка. Вземи Диклак Макс Гел в икономична упаковка от 100 грама. Спестявате и получавате 100% повече гел. Лекарствени продукти за възрастни. Преди употреба прочетете листовката. Голям свят, децата се нуждаят от неща, които са направени само за тях. Киндер шоколад е създаден специално за деца, с размери за тях. Нежен млечен пълнеж и вкус, който децата обожават. Киндер шоколад, създаден за деца. Внимание! Мега разпродажба в Техмарт. Наслади се на техниката сега. От 21 до 24 ноември. Елай си я избери в магазина или онлайн на Техмарт.бг. Всички продукти са на супер цени. Бъди смарт с Техмарт. Ново от Фервекс. Събрахме силата на Фервекс срещу всички симптоми на настинка и грип в една таблетка. Лекарствен продукт за възрастни деца над 15 години. Съдържа парацетамол. Преди употреба прочетете листовката. Ипса. Ето как Юри избири бъд. Какви времена бяха. Абе, къде изчезна този човек? Забравихме се. Направете място за това и това. Тук ще го намериш, Киро. Не се забравя. Ямбулска гроздова. Благи спомени. От 28 октомври до 1 декември пазарувай в Лидъл за минимум 20 лева. Регистрирай касовата си бележка на Lidl.bg за Коледа и може да спечелиш един от 1000 ваучера по 150 лева. Подаръци преди празниците в Лидъл. Вземи една година бойо за 3,33 на месец. Какво си направила? Мама ще оздравее ли? Мама ще оздравее. Не мога!
какво тръгаш на лицо? Доза щастие. Това са 7 години от живота ми. 7 години и изобщо не разбрах как стана всичко. В кината от BTV Studios. По-рано през деня застрашените от дуел жени във фермата влязоха в люта битка с люти чушки за имунитет. Веселка даде всичко от себе си и погълна 7 от най-лютите чушки, познати на човечеството. Нито хляб, нито мляко обаче успяват да потушат огъня в стомаха й. И късно през нощта болките стават толкова екстремни, че се налага извеждането й от фермата. Долу. Е, това е добре, защото ако е горе е гастрит, разбираш, си раздразнил, а не е гастрит, па добре. Е, си няма да ходиш на дуел спокойно. Е, че повръщ се зле ти е плохо. Не, не мога да повърна. Нищо ти не е, вече. Когато съм легнала, само се въртях и съм легнала. Добре, бе, като е толкова лошо, кажи, бе, кажи да дойдат него да те види, бе. Ставай, хайде. Хайде, ставай, ще заводим. Нещо ви написава, си облечи якенцето, облечи са. Айде ще закарат на болница. Облудил си обувките. Кво ти е? От чушките ли е това? Да го обръкаря, бъл човек. Аз не съм мигла, само се въртя. Така ми се спи, че не видя. Болка не може да спа. Много ли те боли, бе? Много. Много? Това се оплача, това си изгледа. Поне имаш имунитет. Това е добре. Представяш се, ако нямаш. Трябваше да ходиш на къщички да е така. Корем или стомах? Стомах. Стомаха е тук високо горе. Корема е ниско долу. Кое те боли? Посредата. Стомаха. Отдолу е тумбък. Отдолу е корем, вече черва, перисталтика. Значи корема боли. Хора, не мога, мале, не мога, не държам, не мога. Оле, аз сега болка не съм и съм мога никога, никога. Оле, не съм. Веселка е откарана до спешното отделение на Пирогов в София, където след пълен преглед се установява възпаление на червата. Състоянието й обаче не налага престой в болница и не застрашава участието й в състезанието. И късно през нощта тя се завръща във фермата, готова да побеждава в нови битки по пътя към финала. Много съжалявам, че се смея. Не трябва да се смея. От тия чушки правят бойни отровни вещества. Ама аз им се чуда всяка година на участите. Това всяка година се случва. Да, от сега, към края винаги правим тази битка. Участите във фермата 6. Да знаете, ако влезете и държите да спечелите тази битка, да, след това ще ви боли корема. Така че решете, държите да ли много на този имунитет или каквото и там, за каквото mm-hmm. е битката. До година ли не дължите, но държите ли и спечелите ли и седете ли много, след това ще има болка. Поне на две места. Едното да. Е корема, другото е след корема дупито. Но, така е, че веселка е добре, а какво и предстои, през какво точно ще премине тя, ще разберете утре вечер. А в следващият епизод ще разберем кого ще избере Силвия за втори дуелист, а освен това ще се проведе и втората чутовна битка между звездното трио от предишните сезони и мъжете от фермата номер 5. Затрупваме ви, уважаеми зрители, с епизоди, които си заслужават да ги видите още веднъж. Направете го на сайта BTV Plus до една седмица след излъчване или пък на Войо без реклами. Много искам да ме запомнят зрителите днес, но след такъв епизод не знам какво да направя. Може би аз да погълна някоя люта чушка, нямам представа. Също аз съм незабележим човек, не запомнеш. Ако изядеш цветята от саксиите, може... Без пластмасови. Да, да. Ще ме запомнят? Да, ще запомнят. Ще си помисля. Може за рубриката на Мирон сам и само да гледат. Ма те пък я гледат. Те я гледат. Те запомнят Мирон от тази рубрика. Да. Нищо не прави. Просто кажи довиждане и си ходим. Довиждане до утре вечер в 21 часа. До тогава помнете фермата Нов свят. Незабележим брадат. Нов свят, незабележим брадат. Е, Саш ме запомня вече. Е, става смешка.
си пропуснал по BTV. Гледай на BTV Plus BG. Здравейте! Здравейте, скъпи приятели! В наши дни много хора си живеят като римски императори. По цял ден дават палец нагоре и палец надолу, докато киснат в социалните мрежи. Днес обаче не очаква свежо настроение, тъй като при нас е Искрен Тончев, Искрата! Уважаеми зрители, излезте от мрежата, седнете пред телевизора, тъй като в този момент започват... That's bullshit, Krishna.